Аз съм Жозефина, тук е Капина и в този подкаст говорим ние блондинките, защото само ние сме умни и красиви. Капи, да започваме веднага. Голяма новина имам от Игри на волята. Страшно откритие са направили, ще оправят и икономиката, и България ще прославят. Голямо научно откритие, устата ми пресъхна, откопча ми се сутиена от Игри на волята. Апропо, мило, много хубав кутия сутиенчето, как небрежно не те прикрива. Ами да, доста го търсих, хем да е скъпо, хем да е мръснишко некачествено. Браво! Кажи им го на онези с дипломите. То търсенето по моловете не е като търсенето на себе си. От първото има смисъл. Но и като цяло, Жуже, много хай си се навлякла. Нищо, че малко си набъбнала, да ти кажа. И ти си се понапънала, ама с това ансамбълче, и си щяла да го прикриеш, но и не си да кажем като поп в расо. Ти мани ми нас, но като видях норчето и ми се опъна бръчката, тая направо се изнесла на палатка. Видях я в една рокля побира цялата индийска народна армия. Тя, ако я види там, няма да се оплаче. Мразя клюкарането, мила, ама ти да видиш цането, как се раздула на богинята майка. Видях я, върви срещу мене, викам, къв е този цепелин, дето скри слънцето, бе. Благодаря на Бога, че ние сме първа корица, Жуже. Аз все пак ще си допринеса една диетка веднага след празниците. Тази в началото на годината ли? Да не ставаме екстремисти веднага след удобни празници. Ама точно за това исках да ти разказвам. Слушай, Перцелано, за Игри на волята ли беше? Да бе, цяло чудо са направили. Нали знаеш как ми действат диетите и глада на мене? 2 дена не ям ли, не мога да стана, нямам силен от червило да си ударя. За седмица ставам кожи и кости, мускулите си паряват, бузите слепват, носа ми щипка. Тези от игрите, моля ти се, открили как да носиш на непрестанен глад с месеци. И междувременно стрес, снимки, тежки състезания, тренировки, но не мърдаш. Запазваш си килограмите и говориш за проблема, ама не страдаш. Това продуцентите ли са го открили? Браво! И това е научно чудо от Игри на волята, нали? Да, намерили са някакво средство или диета, че гладуването не ти се отразява и няма нужда да се храниш. Ама значи, Жуже, те са намерили тайната на тайните. Хем гладуваш, хем не отслабваш. Трябва да го патентоват и да кандидатстват за Гинес. В рецептата е измислено да караш само с вода 2 месеца. Те чакат само Игри на волята да свърши и да я патентоват. Ще забогатеят икономиката, ще оправят, ще се седим вкъщи, после малко на фитнес, малко на танци, малко разходка, ама не харчиш за храна. Живееш без енергия. Значи, ако искаме лека и красива диета с глад, влизаме в игрите, там хапка не хапваме, на състезание ходим, хем ще укрепнем, хем косъма ще загладим. Да, аз я гледам тази радостинка за няколко месеца по гладни територии, заякна още повече в краката. Я какъв бълдър отпра. Пък и Николета какво хубаво дупенце разпери, поничка сладка и си тичкат, мятат се, нямат грижи. Направо, казвам ти, ще променят икономиката. Стоиш гладен, а дори да се скъсваш от бачкане, веселе, тренировки, мускулите ти същите си хубавееш. Голям фокус са измислили. Нищо не хапват участниците, а все във форма и хубави и здрави, тичкат като добитък по полета и морета. Аз не че слагам ухо на клюките, ама ми разказват, че докато гладуват им раздават там барчета и енергийни напитки. Не мога да си представя продуцентите така да лъжат. Все пак от телевизията са, мило. Там не се лъже, просто са направили научно откритие. Дори в концлагерите получават дажби, а в Игри на волята не. Гладуват, бъхтат ги за рекорди, а те същите. Няма вече нужда да работим. До сега работехме, ама за да не умрем от глад. Айде, Жуже, типа и до сега беше се отрепала от работа. Ти кажи, ако не ни вземат в игрите, коя диета почваме?
Антуанета ми е казала едни, ще опитам 3-4, ама едновременно, за по-сигурно. А виждала ли си нея скоро? Да, и тя голям блабап е станала. Аз, ако съм на нея, направо се омъжвам да не ме гледат хората. Ама тя и номера на обувките май си е качила. Да бе, видях, че с някакви салове ходи. Мания тая чапла, ама ти как я прокле едно време, като ти взе Цветанчо? Еми да, казах и да я сполети най-лошото. Точно, и тя надебеля. Да се благодари, че сме интелигентни жени и не я обсъждаме пред Ана Мегафона, че после цяла България щеше да я разнася. Аз Нанчето вчера изпоменах за нея, ама бего, без се разбори да кажеш. Аз пък вчера срещнах Светла. Какво прави, още ли е слаба? Не е мръднала. Злобарка такава. Залък не лапва само да дразни хората. Мания, то личи, че няма човещина. При нея човеколояци да попаднат, гладни ще ги остави. Да, една равна, ходи като дърводелски метър. Не се погледне колко е изопачена. Представи си мъжа и поиска целувка да й вкара, зъб ще си струши. Той друго да не опита да й вкара, че тогава ще види голямото чупене. Такива мъже много ги съжалявам. На какви жени попадат? Ами не са оцелили. То всичко ние сме обрали жуже. То косъм, то мозък, то крак.